Здравейте хора, днес ще си направим мелба. Трябва ни един сладолед. Ако имате, може лурец за топчици. Ще натруша малко бисквитки и разбира се, където да сложим мелбата. Първо ще изчакаме малко да се разтопи и ще го направим. Вече сладоледа се разтопи. Почваме! Ще вземем сладоледа, ще го отворим и ще грабнем с ето това. Да ви кажа, трудно се прави, ама трябва да свикнеш. Сега ще направим няколко топчици. Ще се върна след малко. Сега мисля, че сложих достатъчно. Сложих 4. Сега ще натрушим и малко бисквитки. Вземем една бисквитка и ще я натрушим по ето този начин. Така. Ще бъде перфектно. Няма да са много големи парченца, но ще бъде нещо. Така. И ето го нашия сладолед без захар. Казвам го от сега. Без захар е здравословен и може да си го хапвате. Ето, добавих една лъжичка, защото бях забравила. Елата сега да го оценим от 1 до 10. Така, сега ще го пробваме. Първо ще го пробваме без бисквитката, защото мисля, че ще бъде първо готин да го пробвам без бисквитката. Ето го. Самия сладолед без бисквитката е уникална. Сега ще пробваме сладоледа с бисквитката, в смисъл заедно, ето така. Само чуйте звука. Уникално е. С бисквитката на мен лично много повече ми харесва, тъй като бисквитката си хрупа. И сега ще пробваме само бисквитката. Уникален сладолед за без захар. Просто е уникален. Последвайте ме. Чао! Сложете един палец нагоре.